Какво викаш, стигнахме? Стигнахме езерото Титикака. Титикака. Цецо, тук е сниман кой филм Вертикална граница. Вертикална граница, бат се гледа нагоре какво. Заеби. И... Главните роли пред вас виждате Силвестър Сталон и Роки. Надам брат му. Ей, нинджи. Та ще им да има риба. Ето, али бат. Ама и трябва да ходим горе са. 100%. Там? Виж къде е Мъркил. Горе, горе. Горе имат предвид на там горе. Има ли го тук нагоре да я видят? Ама снимах, моля ти за всичко. Те. Бати якото е тука. Аз ако ви кажа... Бати яките от тука. Бати якото. Малко се препотихме, ама поверно е много красиво. Това поташаците. Поташаците между голямата фуга отзаде насекъде. И глътна в корема. Ох. Къде са ми минзухарите? Искам да снимам минзухарите. Има ли там? Ей, кръста! Оле, да! Значи хора, те тук леко... Да, екипа на National Geographic обикаля природата. National Geographic Монтана. Леле, колко са яки, човек! Виж, ама много сте красиви, бе! Ама майка... Цецо, красота! Айде! Ау! Стига толкова!